Моля ви, госпожо Петрова. Елате на сцена. Уважаеми господин кмете, скъпи плевенчани, гости, благодаря ви, че дойдохте на тази вечер да почетете паметта на баща ми. Искам специална благодарност да изкажа веднъж на господин Зеленогорски, втори път на община Плевен, трети път на общинското ръководство на ВМС и особена благодарност на господин Петър Дичев и неговата съпруга Елисавета Гигова, които положиха изключителни усилия, да може тази вечер да се осъществи, да ме докарат тук, да ме поканят да дойда тук. И те бяха много близки на моя баща, както Леля Радина Топалова и Иван Трифонов, много близки приятели на моя баща. Още веднъж искам да благодаря на всички, че почетохте тази вечер паметта му и ви пожелавам да изпитате удоволствие от неговите стихове. Благодаря. Не възмечтах литературна слава. За хонорарен дъжд не заламтях. Далече от книжовната ни врява, набитно стиха, тих приятел бях. По власт и сребролюбство не залитах. От по-чисти отвърнал бях лице и в житейската борба разчитах единствено на двете си ръце. Зато и сега, навлязъл в старините, щастлив и радостен като дете, с усмивка гледам хората в очите и с усмивка в моите гледат те. Но тъжен спомен властно ме помами низ пътя, в който с мъка съм вървял. За нея само, ах, за младостта ми, за нищо друго днес не ми е жал. Не искам почести, пари и слава, ни звания, ни ордени, ни власт, че всяка слава бързо чумява и всяка власт е крехък житеен клас. Желал бих след житейската умора, когато свърши моят път нелек, да кажат поди мен добрите хора две прости думички. Той бе човек. Пощенска картичка на дъщеря. Моя малка звездомир с разплакани очи. В скръп сърцето ти примира, знае, ала ви плачи. Ако нейте чужди хора ти подхвърлят с наме клек, че баща ти е в затвора, хвърлен като лош човек, ти, дете, не се срамувай. И баща се ми вини. С очи от негодува и безмълвно обини. Аз съм рождо днес затворник, хвърлен в подземен мрак. Не, че съм бандит, злосторник, нито зъл народен враг, ни разбойник, ни предател, ни престъпник, ни крадец, а защото съм писател на безгласни. Нощ на твоя син.